Сега това категория до 65 кг двойки. Тук имаме също две представителки. Едната от които от миналата година европейска шампионка, Изабел Христова, в същата категория. Така че трябва да защитава титлата. Тоест имаме много големи шансове в тази категория. Да. Определено се надяваме много на категорията. Изабел е боец, така да се каже. Украина срещу Русия не бъде. Украина срещу Русия, да. Победителка беше от Русинията. And now to the Dojo Prince, Danina Polina Russia, Kristova Izabel Bulgaria. Русиня, те традиционно са си успехи сума, но ще Изабел трябва да победи. Изабел е един от най-подготвените за женския набор, с доста години опит. Рутина. Се надявам от някакъв за медак. Трябва да се разконцентрира и стъп. Дигна, изнесе и стъп първо. Просто аз го дам на миг оценяване и искаше да запази противничката си. И както ти каза, една-две секунди са жизнена ваша за сумата. Дървинка, сумата не е две добра. Секунда е много. Сега тя се зачуди, ако е първи да не се удари. Просто. И това е коства срещата. Да. Искаше да запази просто. Да я запазя, да. Което си е fair play. Пак ще помоля да обясниш правилата на зрителите. Това, че Изабел падна първата среща, тя има ли шанс да се бори за златен медал в момента? За златен не може да стане единствено трета, ако тук оттатък нейната съперничка стигне до финал и след това тя трябва да побеждава за всички други. Тя да е изведена пред. Точно така. За руските не би трябвало да е проблем да стигне до място за първо или второ място. За като цяло Изабел, то се вижда, че доста по-подготвен за всичките момичета, но тя просто искаше да запази съперничката си. Като наблюдаваме Унгария и Полша, така се каже, те две държави изповядат един стил. Силов с много избутване с блъсъци. Както виждате, еднотипна борба. Абсолютно еднотипна борба си бъде. Просто такив е стил на борба на треньорите, там вече състезателите се изграждат по същия начин.
Доста енергия хвърлиха тук и двете. Енергия стискат се, не смея да тръгнат да пробват, защото ги страх да изгубят. Търсят сигурното да се казва, но много често това не им помага. The winner is Matianowska Agnieszka Poland. And to the dojo, please, Cyplenkova Violetta Russia and Odintsova Valeria Ukraine. And to the next fight, please prepare Zygmunt Agata Poland, Angelova Nicole Bulgaria. Тази класа. Много усъбарене победи. Сега ще наблюдаваме първата среща в другата представка на България. Това е дебют на Европейско първенство. Надяваме този дебют да бъде успешен. Не е на планета, че бъде седата към Полша. Традиционно са не сте запъхли. Никога има възможност да победи. Когато е запостът с лапата, добито на нещата. Просто опитът на повърхината е много много. Финална среща между Русия и Полша. Се надяваме рускинят победи, за да може да изведе Изабела Христова в репесажите за трето място. За да вземем още много медална конкуренция. Yeah.
да победи и от тук нататък нещата само единствено в ръцете на Изабела. За да може тя да се отключи с сервер. Бързо да отключи. Ето да дойо приз. Цифленкова, Виолетта, Рашия, Зигмунд, Агата, Паулет. Сега не гадам другия полуфинал между Полша и Русия. Също. Психически тактически действия от страна на руската атака с цел изнервяване на противничката. Това не винаги помага обаче. След като загуби вече всичко си в нейните ръце да си вземе медал. Изглежда мотивирано за медал, ще видим. Това това правят, тук избудят, но изобъдят доста опит. Просто първата среща, да. Нашата момиче загуби от доброта, за да предпази абсолютно противника. Абсолютно доброта, да, абсолютно да. Тя има навика да ги пази, затова някой губи. Но пък просто не е човек, който ще ги удари на ръчата. Да. Което в един момент съдбата си връща. В дългосрочен план, да. Еми, в недереш участвам, нали се надяваме там. Не е нужно да ги пази. Защото тук се представя много добре. Както, да. Ти както казал, тяхната украинската школа, ти се опитват да избутват и играят силово. Точно. Да. Като нашата състезател, което и на повторението, виждаме много хитро измами. Да, това е много атрактивно. А, учимата спорта. Учимата от джудо. Да, само към и друго име, но да. Учимата от джудо. Тя е сбъл създаваща на джудо. Използва нейната сила. Използва силата на противника, за да изкара от равновесие. Особено това е основното, използва силата на противника. Отново българска представителка имаме. Ами Никол, тя загуби вече един път, сега е в репесаж за трето място. Това е украинка, която също е доста така подготвена, но се надяваме на нашата затъка. Това е дебют за Никол и се надяваме си вземем бележки. The winner is Odintsova Valeria, Ukraine. And to the dojo, please. Kristova Izabel, Bulgaria. Ferenc Brigitta. Идеологията в Япония е, че всяко едно техническо действие трябва да си го отработи поне 5000 пъти, за да може по време на схватка, като не го мислиш, да стане автоматизирано движение. Така че, особено пък на състезание, автоматизацията на движението е доста важна. Това е става само с опит на места. С опит и с продължени тренировки. Абсолютно. И отново Изабел. Изабел излиза.
благодарение на това съперничка е получила медицинска забрана тикет с удари врати, както видяхме преди малко. Изабел, България. Енту де дойо плиз. Одинцова Валерия, Украин. Матяновска Агнешка, Полен. Достойно за уважение състезател, който се реши от шанс да спечели златен медал, само за да запази... Абсолютно. Това показва, че тя е толкова сигурна в себе си, че е подготвена, че... Вече мислиш как да удари съперничката на Рафаида. Одинцова Валерия, Украин. Матяновска Агнешка, Полен. Кликата е доста добра състезателка като цяло, много технична състезателка за разлика от Куракинят, който традиционно ще тръгне да блъска и да избутва силово. Да, тя се тръгне с линия на ръщи. Но тук вече ще успя. Просто всеки се изгражда своя стил и то се лечи вече по състезателите, тренирате им къв стил. Лично аз съм голям фен на японската държава, японската култура, на начинът на разсъждение, на идеологията им. За Япония. От самураите, а също и сумото, както казваш, че е една религия в Япония. След като знаете, може би, щом са самураите, е интересно, ти е интересно. Да, извинявайте, че те прекъсвам. Да, Изабел да видим. Изабел и ще му видим. Мисля, че това за трето място ми среща. Победи, взимам медал, така че след това ще обясня за самураите. Заслужава го момичето, да, да има и известна доза късмет. Късмет и... Да се получат нещата. Късмет и... Тук е корено различен страх от предишната, както видиш. Сега атакуваха нея, тя просто запази равновесие. Това е вид контратака. Много сигурно. Да. Това е вид контратака. Запазва равновесие, оттам нейната противничка вече губи. Тя вече губи равновесие. Тя на един крак и вече излиза равновесие. Забел просто си ляга върху нея. Това беше много добре изиграна практическа среща. И за самураите? След като в периода, в който вече се модернизира Япония, самураите им от едно от най-тежките неща за тях е, че са им отрезали косите. Те са били с дълги коси и прически. Единствените хора, които са, тогава е могло да останат в дълги коси, това са сумистите. Те днес са запазали традиционно прическата си, която се нарича гинко. Това на форма или стотно е гинко било. И те един вид се възприемат като продължение на самураите в Япония на епизодите, запазват този дух на самураите. Защото при тях победата не е на всяка цена, по-скоро това да излезнат. Самия ритуал в сумото показва, че излизаш да се бориш с чисти ръце, без оръжие, без скрити помисли. След като са забранили на самураите да се сражават, те са участвали в сумо схватки, защото тя била най-близка от техната идеология. Тогава правилникът бил още по-отворен и се е било чист бой. А т.е. не е било сумото в този вид, който е в момента? Този вид, но тогава не са били забрани юморуците и всички тези неща. Просто се излизали. Всичките правилни са с юморуци удари? Да. Той сега може да има удари, но само до разотворена дла. А в лицето имаш ли право да имаш? С отворена дла не имаш право. Да. Единственото условие е да не замахваш за ръката, не ти тръгва зад рамото. Да не е баш махленски шамар, да си казвам. Забел е трета. Сменяме следващата категория, ще бъде 75 мъже. Тук ще има две момчета представители, които са отболни. Как са те? Еми те от дълги години си задат, имали са медали. Миналата година не им се получиха нещата, но тази година са доста подготвени. Се надяваме да се справят поне един-два медала, ако се начи е добре. На категориите стават все по-интересни срещите. Да, стават все по-доближават представата за сумо. Да, точно, точно. Още малко и ще се обсъдим, ще заприличат. Хубаво е, че има и различни категории, различни възрастови групи. Това означава, че самия спорт е популярен и се развива доста. Да, развива се последните години, се развива доста спорта.
участвам в две големи мероприятия като спорт с умно. Това е World Games. Това са игрите, не олимпийските спортове, имат световни игри. Форум голям и другия, който участвам е Combat Games. Също е голям форум за сега. Да помахаме на камерата. Стават на момента. Развива се спорта. Географията му се развиват. 90 държави в света развиват сумо вече. Шумен Столната федерация. Минимум 50 държави участват, когато има световно първенство. От всички континенти развиват сумо. Правят се турнири постоянно по света. Развива се това момчето Илиан Николов, който е доста енергично пляскаше сърце в Пловдив. Представят, да, Пловдивски спортен клуб. Това е в дясно на екраните, с червеното. С червеното е българинът. Да, да, да. Пожелаем успехи на него. Снимаем от сърце успех. Ставите на Унгария, да. И двамата са силови атлети, така че интересна среща, така да виждате. Много динамична, с блъсъци, с удари. Двамата вкарат голяма енергия. В момента Илян е по принцип в по-добра позиция, да може да се изиграе добре нещата, за да победи. Така е стана, така е стана. Илян успя да го избите, да? Да, успя да го избите. Това беше една среща, която е типична за, за мъжкото сумо, с удари, с блъсъци, дърпания, завъртания и с накрая избутване. Искам да те попитам за правилата. Не е ли много малка тази площ, на която се след някой е хвърлен да падат долу да се видят или просто това е стандарт? Това е стандарт, това е японски стандарт. Ние дори, деца казваме, са неизходителни, защото принципно би трябвало да е глина. Поръса на свин пясък и там е много такова падане. Щеше да сте. Да ми остане помята кожа по духи от светска. Не е като падане на татамидър. Не, не, няма такива неща. Дай да сме снисходителни. Това са, значи японците са хора, които много държат на правилата. Техните правила са такива, ние сме дължни да ги спазваме точно по начин, по който те си ги написали. Само да вметна съдийката, която в момента на духиото главен съдия, тя е българка, Диана Гонцева. Тя е... Тя е куклен тук в района на Пловдив, така че си на домашна атмосфера е тя. А тя сумиска ли е тя? Тя е съдийка и била е сумиска като по-млада, сега е съдия и той е един от най-добрите в света. Няма световно първенство, на което не поверява да свири финали. Браво. И то на тежките категории, по мъжете, които са началаше много атрактивно първене от тази поляка. Изключително атрактивно беше. Е подобно учи матата, само че чисто стана. Точка го пусна, той няма смисъл да го завърши. Да. При нас няма такъв смисъл. Просто така го предпазва състезател. Да, и него си състезател. Да. Е по-сигурен в победата и всичко. Чиста работа. Всъщност точно така, защото той не пада заедно с него. Да, нали? Иначе има някакъв шанс, може първи да го пусне. Да, подпре, другия се случи нещо да подпре. Да, така няма. Колкото виждаме, украински състезател ще има. С представител на Полша. Поляка е в доста по-изгодна позиция, но украинец има достатъчно възможност да си вземе победата. Така е може да се стане. Да. Бъдем за Украина, измъкна се в тежка ситуация. Гледаме другия представител на България, Иван Казаков, категорията. Той също е създател на Пловдивски клуб и едините домакини на първенството. Се надяваме да, и да победи. Иван е вляво на екрана, който няма червена лента на границата.
Иван загубил кенгареца и сега ще чака евентуално да бъде изведен. The winner is Delfin Josef, Hungary. And to the dojo, please. Nikolov Ilyan, Bulgaria. Sherbinin Igor, Russia. Много е важно да бъде за Иван, тъй като съм отворил пъти към финал. Той е способен да я постигне. Ще бъде спокъл за коалиционен. Браво! Илиан дава доста сериозна заявка. Ще наблюдаваме с интерес унгарец, защото той побеждава, ще изведе Иван. Ще му даде възможност да бори за медал. Сега нещата върват по план. Не прождаваме. Сега предстои полуфинална Илиан Николов. Това е изключително важно за него. Прождавайте, той се събори генерал. И възможността да стане европейски шампион. Ще стискаме палци, това се случи. Както се вижда, Елиана е в добра физическа форма. Вече има дълги години опит в сумото. Покаже своите възможности. Спокойно може да стане европейски шампион. Всичко в него е кръвца. Иван загуби, а сега ще има шанса да се бори за трето място. The winner is Gondek Adrian Poland. The final fight between Gondek Adrian Poland and Delcek Josef Hungary will be played after the repassage round. Поляка направи много на среща и за жал с това не беше да разбира се. Сега започват репесажите. Говорете, който ще отиде за трето место. Thank you.
The winner is Beck Richard Ungaro. And now to the dojo, please. Sokołowski Michał, Poland. Kazakov Ivan, Bulgaria. Следва среща на Илья Николов, битка за репесажа за третото място. Иван, сега се трябва да побеждава поне още 3 срещи за стане трети. Дай Боже да се случи. Се вижда тук вече в изгодна позиция, Иван. Много хубаво, господин. Много добре. А поляка типично, както каза ти пак, той си напълва с тяхната тактика да лъсва. Избутва, той... Това е основното, което пробва поляците като цяло. Докато ние се опитваме да има и избутвания, и хвърляне, и съваряне, да сме по-разнообразни. Иван, който в принцип никога не е тренирал джудо, но прави нещо типично за джудото си, да хвърля. Да. Сулото, тази учимата се казва Шитата Наги. Интересно, че в това сумо, което ние сме гледали повечето по телевизията в Япония, където играе Котошо, тези удари, които ти каза с длан, там се сещам, сме ги виждали тук. Там ена тук... Илиан го демонстрира преди. Да, аз бях станал за малко. Но сега при по-тежките категории ще се види доста по-отчетливо това нещо. Тоест, използва се и тук, използва го. Използва се абсолютно. Но просто ръката трябва да идва, да не идва зад рамото, да идва като шамара, като избутване. Това е типично избухване и това е никак наш успех. Интересно, че двамата българи ще спорят за трето място. Само един. Ще може. От един клуб ли са двамата? Да. Той се познават. Тренират заедно постоянно. Познават се по състезания. Години са двамата на тази категория. Така се случи последните години, че успяват да се класират за европейско място. Сега само един ще вземе медал обаче. И все пак е един бронзов медал за България. За България, да. The winner is Nikola Ilian, Bulgaria. And second fight for bronze medal, Beck Richard, Hungary, Sybulniak Maxim, Ukraine. Просто Илиан, беше доста по-добър в тази среща. Thank you.
е финала, предполагам, който ще наблюдаваме. Не, това е другия матч за трето място. А, другия матч за трето място. Финала е със сигурен. Каква полза се получи тук нашето? Нещо, един създател имаше проблем, може би ще го, или ще го обездвижи част от тялото му, или проблем с мъва ще може да го превържи, ако не е бил вързан коректно, защото си има стандарт за вързване. Да, той се рече там го превързва. Да, превързва, да. Има стандарт за вързване, като този стандарт не е спазен, просто... Съдиите не го допускат. Съдиите не го допускат, има 2-3 минути да го превържа, ако не го дисквалифицират и продължава други. Това е пак хубаво, това всичко от японската култура, от японските правила. Да, всичко. Да, спорта тясно свързан с Япония. Ние избягваме много да мърдаме от правилата, защото ще загуби смисъл на спорта. И то това е чарът, да. В края на краищата. Все пак той се свързва главно и основно с Япония. Ако ние избягаме всичко японско, няма да е сума. Това е един от символите на Япония, може да се кажа съвсем спокойно. А иначе за Котолошо, когато всички българи нали, много харесвам и се гордим с тези успехи в сумото, предполагам, че в Япония той също е много уважаван като име. Котолошо беше, когато беше състезател, може би най-популярният състезател след тия позуми, при които са намерят, че те са великите шампиони, но след тях беше той най-популярен от японците беше. Изключително популярен, защото те много му се радват японците. Аз те в разговори чисто с една репортерка, добре за какво, нали така... Ще казвам, той е толкова красив. Нали, защото той самия е висок, строен, нали, не е типичен сумис. Да. Дори имаше проблем, че не можеш да качи достатъчно килограми. Тя изчислява колко килограма трябва да е за тази височина и прочее, и прочее. И той вече си смени името, не е Котолошо, а Наруто се казва, защото за да добие право да ни направи собствен отбор, трябва да... Интересна среща за това мотко. Все пак за трето място. Украинеца отново се мъчи с неговата тактика. Да. Ударът е същи. Да. Те се хванали идентично и сега ще ми е много трудно и на двамата, докато да ни не трябва да правим нещата. В случая Украинец е хванал, не че е да. Какво точно вече с друго име, официално се казва Наруто. За да може да придобие права да бъде собственик на школа, трябваше да си купи лиценз, който върви с друго име, биш друг тренер. Името, което използва вече е Наруто и него в школа се казва Наруто. И определен брой лицензиите не се преотстъпват. And now final fight between Gondek Adrian Poland and Delcek Josef Hungary.